От 17 ноември до 21 ноември се осъществи първата работна среща по проекта "Младите граждани на Европа – нашето бъдеще". В този проект участва спортното училище, заедно с още 6 други училища партньори, а те са от Хърватия, от Полша, от Турция, от Италия и от Румъния. Финландия. Ето, забравих Финландия. Няма нищо. Посещението се осъществи с полет до Гданск, откъдето се транспортирахме до град Гдиня, където се намира и партньорското училище. Посрещането беше радушно, организацията перфектна. Поляците имат богат опит в реализирането на такива проекти и това си пролича. Бяха ни подготвили много дейности, в които ние активно участвахме, като първият работен ден от срещата беше наситен с уроци по химия, по IT технологии, по музика, по полски език. Мотото на тази първа среща е иновации в науката и техниката. Следващите работни срещи имат различни теми, а втората работна среща ще се осъществи в България, в Плевен, на която ние сме домакин, и ще мине под мотото "Европейските измерения на спорта". Тук ние ще трябва да показваме организация на спортната подготовка, ще посещават тренировки, ще ги запознаваме с нашите успехи. Кога ще бъде това? Тя ще се осъществи от 22 март до 28. 2015. 2015, точно така. В Полша успяхме наистина да се докоснем до новите технологии, с които поляците доста се гордеят. Посетихме най-големият им бизнес център, където се срещат млади хора, иноватори и общуват на различни теми, като строителство, химия, електроника, IT технологии и във всякакви области реализират проекти. Освен това, интересното за децата беше голямата зала, в която нагледно, с помощта на най-новите технологии, бяха представени законите в науката. Там наистина можеш да прекараш цял ден с най-голямото удоволствие, на което са... Тук, да, грешка. Добре. Там децата прекарваха с удоволствие по цял ден, водени или от учителите си, или от родителите си. Помагайте и вие, Бекър. Да, вижте си в текста. Сега да видя някакви неща. Интересно преживяване и беше урока по полски език, тъй като идеята е на всяка работна среща да се осъществява такъв урок на езика на домакините. И с полския смея да твърдя, че много добре се справихме. Всички взехме участие, и учителите, и нашите деца. Такива стандартни думи и изрази, които се използват за поздрави, за запознаване, смятам, че ги усвоихме и по същия модел ще представим и българският език. Комуникацията се осъществяваше на английски, разбира се. Идеята е децата да усъвършенстват английския си, а също и за учителите важи това. Мисля, че това ги мотивира да продължат да учат с по-голяма амбиция английски език.
Осъществихме много нови приятелства. За самите деца това беше повод да се съизмерват с връстниците си от другите страни. Добиха наистина и по-голямо самочувствие, по-висока мотивация и наистина контактите, които осъществихме, са много полезни, защото наистина има какво да научим от другите партньори и да го приложим при нас. Надявам се, че и ние ще покажем през март месец на домакинската среща нашите така добри постижения и възможности. Колко деца и колко учители сте били? На първата среща бяхме 3 учители и 2 деца, като това ще се променя при всяка следваща среща. Ще правим така повече деца да ходят, защото проектът е най-вече насочен към тях. И децата наистина с интерес, с любопитство демонстрират желание за участие в този проект. И смятаме, че за тях ще бъде от голяма полза.